очи са тук! Хора, няма да си представя с каква усмивка излезнах аз от това спи. Един чичо ме гледа, аз съм тъй. Викам, мале, голям пазар, голямо щастие. Викам, чичи, нямаш си представа. Ще започнем с по-малкия плик. Китай. О, мага! Не, хората и двете братки са дошли. Аз ги поръчах със седмица разлика между тях, а те са дошли и двете по едно и също време. Мислех си, че няма как да стана по-щастлива в този момент. Зелени листенца, кълъвки. Поръчала съм си много минимално неща, които са си просто тъй за мен. Поръчала съм си няколко такива. Тук ще складирам Боб леща. Имаме този брутален часовник. Това е лампа свещ. Прави един такъв супер котин ефект по тавана. Това също отива за епизода с спалнята. Това сигурно също е буркан, че... Поръчах си Sunset лампа. Сигурно сте ги виждали тези, но тази специфично ще я видите отново в епизода с спалнята. Време за грамадният кашон. Такова за бижута с чекмедженца. За почистване на прозорци и на стъкла. Органайзери. Сега сладките кърпи, имам две от тях. Това е герданчето си е за мен. 1 милиард закачалки в този кашон. Имаме ето такива закачалки, на които се закачат по още 6 закачалки. Такива органайзери. Имам нова мотивация за това чистене. Вече съм напълно готова да започна с гардероба. Така че лайк и subscribe за